Здравейте! В този урок ще говорим за още величини зависимости. Виждате, в случая ще говорим за две величини – моларна маса и моларен обем. Забележете, и двете величини са свързани с понятието, за което има отделно клипче – мол. Мола, както се сещате, е още така нареченото количество вещество. Така че количеството вещество, това е броя еднотипни частици на дадена система. Тези частици, нарочно казваме частици, защото те могат да бъдат, както знаете, атоми, молекули, иони. Така че количеството вещество, забележете, количество. Т.е. това е бройка на нещо. Т.е. количеството вещество, понятието мол, включва броят частици. Било то атоми, иони, молекули, електрони и така нататък. Всичко, което може да съдържат една частица в химията. Така че, когато ще говорим за моларна маса и моларен обем, днеска ние трябва да запомним няколко основни понятия. Какво е моларна маса, какво е моларен обем, с каква формула се записват и още едни техни много важни особености, за които днес ще говорим. Когато говорим за моларна маса, на какво ще е равна тя? Моларна маса. Значи ще трябва да имаме молове и маса. Ето как изглежда моларната маса. Моларната маса на веществото А е равно на масата на веществото А върху броя молове на веществото А. Така че отношението на масата на веществото към количеството вещество, което съответства на тази маса, е нашата моларна маса. Ако много се объркват от тези понятия, просто запомнете. Моларна маса, виждате, пак се бележи с м, само че голямо, е равно на масата върху броя молове. Всичко се касае за веществото А, затова то се записва в скобички след нашата величина. Така че моларната маса на веществото А е равно на масата на веществото А към брой молове на веществото А. Каква особеност има тук? Да видим първо каква е мерната единица. Маса се измерва с грамове. А пък моловете, за ваше улеснение, количеството вещество се измерва с мол. Така че ние имаме съотношението грам за мол. Какво трябва да запомните задължително? Че когато имаме такава величина грам за мол, нашата моларна маса на веществото А може да е равна на молекулната маса на веществото А. Така че това много ще ни помага при решаване на задачи. При измервателна единица грам на мол, числената стойност на моларната маса съвпада с относителната атомна маса на елемента или молекулна маса на веществото. Какво трябва да запомним? Че моларната маса на веществото А е равно на масата на веществото А върху количеството вещество или броя молове на веществото А. Когато брой молове е единица, виждате, че тогава моларната маса на дадено вещество е числено равна на масата на веществото на 1 мол частици от това вещество. Измерва се в грамове за мол. При тази мерна единица нашата моларна маса, ако имаме вещество, е равна на молекулната маса на веществото. Ако имаме химичен елемент, е равна на атомната маса на химичния елемент. Това ще ви стане и много ясно при решаване на задачите. Да погледнем каква е ситуацията с... Ето ще го оставя. Каква е ситуацията с моларен обем. По логиката на моларна маса абсолютно същата. Моларен обем ще е равно само, че вече на какво според вас? Естествено няма да е вече върху маса, щом е обем, а ще е равно на обема върху отново количеството вещество. Така че забележете колко са лесни нещата в случая. Моларна маса имаме маса върху молове. Моларен обем имаме обем върху молове. Ето го моларния обем се бележи с V, с мъничко М, за да не го бъркаме с обема. Така че моларният обем на веществото А е равно на обема на веществото А към броя молове или количеството вещество на веществото
Какво е важно да знаем в случая? Първо да видим с какво се измерва. Измерва се с обема, го измерваме с литри, количеството вещество с молове. Така че ще го измерваме с литър на мол. Какво важно трябва да знаеме в този случай, което ще ни бъде много от полза? Така, моларният обем, както сами се сещате, ако имаме 1 мол, моларният обем ще е числено равен на обема на 1 мол частици от това вещество. Да видим какви са едни основни условия, които трябва да запомните. Казва се така. Когато имаме газове и имаме нормални условия означава, че температурата е 0 градуса по Целзий, а налягането 101,3 кПа. Когато имаме нормални условия, моларният обем на всичките видове газове е една и съща стойност. Т.е. той е равен на 22,4 литър на мол. Така че това е за всички газове. Всички газове моларният обем е равен на 22,4 литра на мол. Обикновено запомнете го ето по този начин. Обикновено в задачките се записва НУ, както вие сте свикнали в чатовете да използвате съкръщения. Ние в науката също използваме съкръщения. Така че нормални условия значи НУ. И видите ли това нещо, веднага трябва да се сетите, че във вашата формула ВМ, т.е. моларният обем, е равен на 22,4 литра за мол. Така че не да кажете, липсва ми още една стойност, за да мога да си реша задачата. Това се касае само за газове, не за всичките видове вещества, защото моларен обем може да се изчислява и на вещества в твърдо и течно състояние, но там се използват други характеристики. Така, толкова за нашите две понятия. Мисля нищо сложно. Моларна маса, щом чуете моларна и маса, означава, че е маса на дадено вещество към количеството вещество или както ще го наричаме брой молове. Значи маса върху молове все на едно и също вещество. Моларна, щом е маса, бележиме сем, само че този път голямо. Казахме, че щом се измерва в грам за мол, означава, че моларната маса може да бъде равна или на молекулната маса, ако има вещество, или на атомната маса, ако имаме някакъв химичен елемент. Моларен обем. Щом чуете моларен обем, веднага е съотношение между молове и обем. Ето го. Обема към моловете. Моларният обем отново записва се със звезд, защото обем, и с буквичката малко М, защото тук да означава, че е моларен. Той се измерва в литър за мол. Какво трябва да запомните тук за решаване на задачите? Че при нормални условия, на вас винаги ви е записано в условието нормални условия, така че това е само за информация, може да не ги помните какви са нормалните условия. Хубаво, ако ги запомните, 0 градуса и 101,3 кПа. Това са показателите температура и налягане, това са нормални условия. Тогава газовете имат моларен обем 22,4. Всичките газове. И сега да приложим тези формули в решаване на задачи.